Хора, току-що видях едни коментари на едно мое видео, как побеждавам с Кенджи. Казват, че съм слаб. Хора, и да ми пишете, че съм слаб. И аз знам, не ми пука, не ми интересува, че казват, че съм слаб. Интересува ме, че за мен съм си добър. За мен съм си добър. Аз съм на 8 години и имам 10 000 купи. Ако искате, някой път мога да снимам с вас едно в едно. Ако искате. Нека да видим дали сме добре. Няма точки, просто за кеф ще играем. Ама не с Гошо, защото Гошо, ако гледаш това видео, нямаш право да ме коментираш. Нямаш право. Нямаш. Направо ми се отписва и от канала, ако и единия друг. Не, той да не се отписва, защото не мога да му обясня какво е написал другия. Гошо знам какво е написал, ама другия аз, но не и тива. За какво се говори това? Той е шефа. Окей. Прав си, че си шеф, да. Прав си, да знаеш. Прав си, обаче Гошо не е прав. Гошо не е прав. Хора, това е видеото от мене. 1 минута е заради Гошко. Не знам кой е Гошо. Ако е Гошко от моя клас, добре, може да ме нарича както се иска. Защото вие, ако искате, ме хейтете, ама за рисуването не. Сега ще ви покажа една моя картина. И искам долу в коментарите да я рейтнете от 1 до 10. Ако ви кефи, ударете лайк бутона, абонирайте се. Гошо, ако гледаш това, напиши извинявай долу в коментарите и ми рейтни рисунката. Старах се доста да направя. Виждаше, че е снимка на играта, ама аз я редактирах, така че оценете ми редактирането, ще заплача, бе.